Здравейте хора, аз съм Дайкон Мазър и днес в този клип ще играем на Тривиадор България. Извинете, ако ще ми бъгва малко, защото телефон не ми няма батерия. Когато си го зареждам. Извинете, че не ползвах Nobizen, но не ми работеше. Дали е така, пише стартирай сега и бум! Няма го. Чао. Искам да не ми се паднат само някои силни. Драган Пенев. Рао Про. Аз не казвам Тайкон Мастър, само че не ми стигна за Хора, ще ме извиняйте, ако не знам, защото тази игра е за над 16 някъде. Защото това не е за трети клас. Въпросът не са. От колко букви се състои немската азбука? Колко раз пиша просто така и научка. Добре. Бам. И това се падна на най-хубавото място, защото ще на най-много тази част. Може да последните редици, както винаги. Колко са столовете от едноименния? Ей, научках я свях. Как две? Тук нещо бъга. Тук? Аз се обърках с стопачки. Извинете, аз се обърках с стопачки. Извинете. Се обърках с точки. През коя година е основана футболен клуб Велесия? Пише толкова колкото стане. Yes, да ги мачкаме те си да се учем от тук. Много съм умней. Взимайте частни уроци от Георги. През коя година е произведен първия автомат? Пише толкова колкото стане. Това път съм на последно място. Това ще ме стигна. Всички са ще станем равни, да? Точно. Всички станем равни. Сей Драган Пенев. И всички станахме. На колко години умира немският композитор Ухо? Те пак 30. 30. Най-важното число. Важно моята барака, ама. Тук аз съм по-близо до моята база. Аз съм с 220 точки. Драгомир Пенев. Битка! Добре, аз нападам първи. Ще владея това място. Това цялото се постарая. Това цялото се постарая да е мое. Какво представлява марката Слънце?
въпроси, които аз не ги знам. Хора, вече няма да правя клиповете толкова малки. Ще ви кажа какво се прави. Не ви вече разбирате. Ох, майко. В кой филм не участва Силвенсън? Хора, за мен поучителна история. Никога не се отказвайте. Защото понякога може да спечелите. Не е този, да. Не е този. С какво се придвижва чехълчето? Реснички. Първо, кое е чехълчето? Чехълчето, да. Но как да се придвижи? Който искаш. Това предпочитам не е този. Сега ако някой ме нападне, ще го набра в косата си. Я само дома с нападат. Кой е столицата на Финландия? Скойпе, може би. Не. Хелзинки. Хора тук дават много въпроси за миналото на България, но не дават за футбол. Искам, кой да искам. Ей, то да загуби точка, пак аз да сте на втори място, ако въпроса ми. Кой е спортът, в който се състезава Цветана? Тенис на корт. Гледай се работата. Аз откъде го знам това? Кой през 1000 Америка? Да. Аз да спечеля. Обаче от теб. Това е много лесен въпрос. Аз се отказвам. Чао хора, надявам се клипът да ви харесва.